Здравейте и добре дошли в първия епизод на Minecraft. Minecraft оцеляване от ден 1. И сега повече няма да сме на хардкор, а ще сме на нормалното. И сега да си сцепя дърво, да намеря животни и играя на мирно. Играя на мирно и да ми е малко по-спокойно в началото. Да ми е малко по-спокойно. Коментесла. И сега да намерим по-селото. По-селото аз го знам къде е. Значи селото е натам. Така. Аз го знам много добре, защото много добре знам къде ми е селището. Това е най-рядкото село. Ето го. Ето го селото. Ето го. Тук ще е моята за сега първа база. И след той пак ще има втори епизод. Да видим тук какво ще е. Така, 11 обсидиан, панталони, бутуши. Окей. Май скоро ще сме готови за Недъра. Ето го портала. Да отидем да видим какво има. И портала ще е в някой друг епизод. Тогава